И здравейте, аз съм Апостол и много важно е сега CSGO. Купих с новите кейсове 3 и един от пробив. И 3 от новите кейсове базов клас. И сега ще ги отваряме, ето ги ключовете. И сега почваме да ги отваряме, дами и господа. Първи кейс. Дано се падне ключ. АК-4! АК-47! За малко. Добре, хубав е. Не е зле. Окей, дай да я видим. Бива. Да, много як. Те тук с чички са яките. Така. О! Ес, пак, браво. Ай сега. После пробив. Айде. О, май видях нож. Но, не, спри. О, исках двата пистака. Пак е много добре. Ох, баси якия. И пробива. Да. Тук имам само колко скина. Този го имам, този го имам и този го имам. Всичко друго е пак го приемам. Искам. Или пък това. Давай. О, ес! Свръх нов! О, това май беше по-добре. Свръх нов. Много добре. Много добре. Дали мога замяна? Така. Вида този. Така. Този предприемач. Ами няма. Това беше доста добре. Най-хубавият от тези е... Опа. Това, много съм радостен за този скин. Много исках такъв скин. Много як. Много як. И това много добре. Много хубав скин. И това беше клипът от мен и чао-чао.